Vikajte, koliko će se lemat. Eho! Eho! Vikaj! Ete! Те, виж всичките тихичко. Викайте колко цела имат. Ама ей! Виж го това къде е там. На края на света. Тук да съм дошъл да не мога да викам. Кво каза? Кво е той сега? Глупости ли говориш? Билен! А? Ей, там е, там отгоре. Шрефия? Няма да викаш, не искам да махаш та срама от тебе. Разбрали ли? Значи цялата работа е, плаща се за този мост и минаваш от другата страна. Иначе всичко друго е безплатно от сам. Заради моста се плаща е там. Цялата работа. Шкава интересна стълба има тук. Те тук може да се приберем до паркинга по тази пътека. Пък е там долу, друга пътека има, излизаме на полянката, където бяхме.